Здравейте! Днес ви предлагам едно чисто ново, току-що завършено жилище за отдаване под наем в новата ни сграда в Дианабад. Остава да се закачат пердетата. Хубав, голям, обширен хол. Кухня с градени уреди. Тук има голям гардероб. Жилището е с една спалня, отделена посредством тази врата от хола. Пералня с сушилня, хубава баня, разбира се, с интимен душ, душ-кабина. И това е спалнята, двойно легло. Изложението е изток. Била, магазин Била е на съвсем близко разстояние, на пешеходно разстояние. Също така спирки на рейса и не на последно място метрото на Жолио-Кюри станцията. Заповядайте да го видите на място. Жилището си заслужава с всички вградени уреди и чисто ново. Ще ви очакваме